Добре, Бари, изложи ме. Веднъж аз паднах в една туалетна. Спри! Веднага виждам куп грешки или както ние професионалистите казваме, знаци. Направи поне 7. Дълга пауза в средата, гласът ти звучи фалцетно, стрелна с очи, ухото ти потрепна, ръцете ти се потят, все още, дишаше странно, много се чудиш и накрая незнайно защо се засмя. О, добре! Ще опитам пак. Веднъж. Много мигаш. Харесвам. Сега изобщо не мигаш. А, имам. Блуждаеш. Играеш си с ушите. Усмивката ти е фалшива. Така, сега се прокашляш. О, сърцето ти бие много бързо. Пак ли ушите? Това е роботът. Ясно. Давам ли други знаци? Ами това са всичките, плюс някои, които не бях виждала. Добре. Ако Бари не прави никое от тези, ще спечелим. Как мислиш, Тери? Бари ще се справи ли? Знам, че той може. И излагах отново. Много ме бива. Предизвикваме ви на реванш на 2 истини. Ако победим, ще ни кажете тайната на името Абра. Добре, хайде да приключваме. Любимият ми цвят е дъга. Никога не съм се гмуркал. Ям комари и мразя. Сливи. Накосам. Е, добре, обичам сливи. Просто не ти е присъщо, Бари. Нека ти покажа как се прави аматьор. Ходих на ски в Алпите, мога да въртя обръч цял час и си счупих котрето на 2 места. Е, така се прави. Всичко звучи достоверно и невероятно едновременно. Кенеди, майстор на 2 истини и лъжа. Ние сме недостойни. Можеш ли да познаеш лъжата? Не, понеже всички са лъжи. В ръката ми има списък за лъжите. О, това е поръчката за пицата. Отзад е пълния списък на всички признаци, а при Кенеди са 3 от 3. Не е ходила в Алпите, не може да върти обръч, ако трето й е непокътнато. И момент. Бенката ми! Тя е стафида! Брато, сериозно, какво ти става? За неопитното око, Кенеди е майстор в играта, но вие не забелязахте мигането. Бях на ски в Алпите. Почесването. Мога да въртя обръч цял час. И най-накрая, неравномерният пулс на лъжеца. Щупих си котрето на 2 места. Всичко за теб е лъжа, Кенеди. Ако това е истинското ти име... Той е прав. Не се сдържам, лъжа за всичко. Аз съм лъжкиня и ме разкриха. И името ми изобщо не е Кенеди Попюлар, а Ким. Ким Попюлар. Спечелихме! Аплодисменти за Бари! Какво? Не, глупаче! Пляскам на Кенеди, т.е. Ким, най-добрата лъжкиня! Тя, почакай! Не пляскаш за Бари? Това е глупаво! О, спокойно, Ким! Не! Вече дори не ме е грижа! Вие сте група лицемери, пляскащи на други лицемери, докато сред вас има гений! Той заслужава овации на крака! Запазете си тайната, чудо голямо! Никога няма да ти я кажа. Сигурно пак ще излъжеш. Приятелството ни е твърде истинско. Попол, за малко да се боря, канделабра. Канделабра. Странна дума, а? Кандел като името Кендел и Абра като името, за което цял ден се чудим. Добре, чао! Бари, стой! Какво стана? Ти разкри тайната на името на канделабрата. Е, Кендел, мисля, че е гениално. Наистина? Не, излагахте. О!